Ей, за тръстеняк, ти къде се тривеш при мене, тъпо копале, тъпо лайно, малумник, бално развиваш, тъп, картен, е баси тапака, глупака, за тръстеняка, баси малумника, брат, главата ти е празна, удрена, кугъл на дърво, брат, разбрали, той те чиква удрена на дърво, ти нямаш мозък за главата, имаш чиквени пъски, семена от пъски и бръмбари в главата, брато, разбрали, о, колко си прост! Има ли смисъл с теб да говоря? Оу, не, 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 няма никакъв смисъл. Но, колко си пос, има ли смисъл с теб да говоря? Оу, не. А, така, да си прост. Да ти е бас твоята майка в устата. Много поздрави на майка ти, брато. Ето. Така, такъв бой ти трябва. А на мене ми трябва такъв бой, поначало направо, че трябва бум, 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 да ти пусне един куршум направо, ще утрепя, брат. Ще утрепя. Майка ти ще е в устата. Такъв муца ще ти игра в устата, ще скърча за баците, чинетата ще разкача, майка ти ще е в путката, ще пусне един куршум, ти е в майката в главата. За тебе ти трябва един хубави тупенци, един хубави муца, ти праскам в главата и да ти пусне един куршум първоначално, да те отрепа, майка ти да е в. Докато не та гръмна, ти няма да се спреш, майка ти ще е в. Педара смръсен, гей, да отрена на майка ти в устата, настрати между крака, пе, се повръщам в устата, педал мръсен. Кой е? Правиш ли ми се нещо, а? Мишко, мишар, мишок, а? Когато ние котараците минаваме, мишките мълчат. У нас котараците ни им пука за вас, мишките. Когато искате правите там, умирайте, вей в майката. Да се спикая в устата, майка чешева, умряла. Яш ми кура, яш ми топките, гълта ми спермата. На майка ти в путката, гей, педерас, педал. Значи един куру е, брат. Ти праскам тука ти в устата, докато ти дискърча зъбите, майка ти да ева. Ще разкача, че и нет на майка чева. Ще пусне един куршум и ще отрепа.